Здравейте, приятели, в това чудесно утро на последния ден на октомври. Да, днеска е Хелоуин. Знаете ли защо е яко? Защото утре започва NaNoWriMo. Или National Novel Writing Month. Това е един месец на посвещение на писането. И смятам точно това да направя. И защо съм пълен с изненади. Очаква ви много мейли и информация. Ужас! Но накратко да кажа, че освен, че започвам да пиша с Аксийното момиче, която ще стане нещо като третата книга от поредицата Коренуване, през декември, на 5 декември, идва 9-тия рожден ден на Коренуването и в славянска беседа ще поставя точно с Аксийното момиче, а след това ще правим парти. Пак там. Ще бъде много яко. Очаквайте още инфо. И супер ултра мега якото вече. Сребра ще дойде на сцена в София. На фестивала на авторския театър. На 10 декември. И защо двете са едно след друго. Направо запазите си седмицата, взимайте си пуканки, взимайте си хрупанки и всякакви неща, бири, мири, кафета, евентуално, за да мога да издържите или каквото ви трябва. И защо нищо не ви трябва, само елате да гледате и да се радваме. Айде скоро! Слънчево, слънчево, толкова слънчево, слънчево.